Здравейте, казвам се госпожа Мариана Дечева, преподавател по история в СОУ Екзар Хантим, първи град Казанлък, и искам да ви приветствам в света на отпадъците с душа. В продължение на седмици учениците от 1 до 12 клас събираха рециклируеми материали, за да могат техните съученици, профил история в часовете по модул 2, култура и духовност, да създадат едни прекрасни арт-инсталации. Така се роди една изложба, която не само разказва история, но и вдъхновява за нов живот отпадъците, които успяхме да превърнем в символ на творчество, съпричастност и културна памет. Учебният процес беше организиран под формата на STEAM урок, комбиниращ науката, технологиите, инженерството и изкуството в един вдъхновяващ образователен процес. Учениците не просто учат за културата, те я преживяват, те я създават и я осмислят през призмата на устойчивото съвременно развитие. Един такъв проект е важен, защото развива у децата творчество и критично мислене, работа в екип и социална отговорност, умения за решаване на реални проблеми, емпатия и културна чувствителност. Нека сега да видим от самите деца какво са подготвили за вас. Приятно гледане! Оазис от бутилки. Ние сме Мерал, Диляна и Елица и използвахме рециклирани материали като пластмасови бутилки и картон. Проектът ни е вдъхновен от темата за рециклирането и опазването на околната среда. С тази инсталация искаме да покажем, че всяко нещо може да получи втори шанс. Нищо не се губи, всичко се преобразува. Пластмасова пролет. Ние сме Николета, Теодори и Кристияна. Проектът ни е вдъхновен от темата за опазването на околната среда. Използвахме рециклирани материали като бутилки, капачки, стар плат и картони, за да покажем една по-чиста и приятна природа. Бъдете част от решението, а не от замърсяване. Едната от думи колективната памет в прераждане. Ние сме Екатерина, Теодора и Катерина и представяме нашата арт-инсталация. Проектът ни е вдъхновен от вестникарската революция. Използвахме рециклирани материали като стара кукла, вестници, лепило и боички, които са ни останали от малките класове. С тази инсталация искаме да ви покажем на първо място нейната коса. Това е буря от смесени заглавия, символизираща хаоса и информацията, заобикаляща съвременния човек. Лицето й покрито с текст, а устните силно изразени. Те символизират информацията и гласът, който избираме да ползваме. Той е от решаващо значение. Най-силното оръжие е въображението. Новото нормално. Ние сме Александра, Георги Илиев и Георги Леков и това тук е нашият проект, който решихме да наречем Новото нормално. С това искаме да накараме хората, които ще се докоснат до проекта ни, да се замислят над своите постъпки и действия и дали чрез тях помагат активно за опазването на околната среда или превръщат нейното замърсяване в нашата нова реалност. Инсталацията ни е създадена от турбички, в които сме сложили вестници, за да създадем ефект на подобяващ буря. За дъжд от бурята използвахме корда, а по нея сме залепили капачки, които да приличат на дъжд. Призивът ни с този проект е да бъдем по-разумни и да пазим единствената ни планета, която може без нас, но ние без нея не можем. Втори шанс за природата. Ние, Владислав, Ивайло и Ванина, ви представяме нашата арт-инсталация, озаглавена Втори шанс за природата. Проектът ни е вдъхновен от темата за опазването на околната среда и силата на рециклирането. Използвахме рециклирани материали като пластмасови капачки и картон, за да покажем как дори най-малките отпадъци могат да се превърнат в символ на надеждата и промяната. Формата на символа за рециклиране, създаден от цветни капачки, ни напомня, че всяко малко действие допринасяме за по-чиста планета. В тази инсталация искаме да вдъхновим всеки от вас да се замисли за отпечатка, който оставим върху природата. Да покажем, че промяната започва от нас тук и сега. Деца, грижите се за природата днес, за да има къде да играете утре. Потоп. Сме Кристиян, Ивета и Нели и това е нашия проект заглавен Потоп. Той представлява рециклирани материали като картон, вестник и кенчета, с които искахме да покажем как нашите ежедневни, дори малки действия, като изхвърляне на кенче, натежава като облак над нас и нашата планета. И вместо дъжд валят боклуци, нашия призив е да пазим природата чиста. Пластмасова любов.
Всеки заслужава втори шанс. Това е мотото на нашия проект. Ние сме Симона, Виктория и Валентин и искаме да ви представим пластмасова любов. Целта на нашия проект е да покажем колко лесно е всъщност рециклирането. Виждате, нашия проект е направен с пластмасови бутилки и малко стереопор, обаче върши голяма работа, като чрез нашия проект може да събираме капачки. Също може да покажем колко лесно и приложимо е рециклирането. Нашата инсталация може да подкани хората да направят същото или просто да се включат в нея и да оставят някоя капачка. Искаме просто да заканим хората да почнат да рециклират и това е. Екопланета. Ние сме Анабел, Александър и Димитър. Проектът Заедно за по-чист и зелен свят цели да насърчи екологичното мислене и заедно да изградим една по-чиста, зелена и устойчива среда за нас и бъдещите поколения. Логото на проекта символизира единството между хората и природата. В центъра на проекта е нашата планета, а елементите по нея са именно отпадъците, които ни заобикалят. Заедно може да постигнем повече. Воден свят. Ние сме Благовест, Александра и Стефани и представяме нашата арт-инсталация, озаглавена Воден свят. Проектът ни е вдъхновен от темата за замърсяването на водните басейни и важността от рециклирането. Използвахме рециклирани бутилки, представляващи рибки, симулирайки подводния свят. С тази инсталация искаме да осведомим за проблема за замърсяването на водите по света с 80% пластмасови отпадъци, които рушат морския живот и хабитат. Нашата планета е нашата отговорност. Океан без отпадъци. Ние сме Ивайла, Мартина и Христо. Представяме ви нашата арт-инсталация, озаглавена Океан без отпадъци. Проектът ни е вдъхновен от темата за замърсяването на океаните. Използвахме рециклирани материали като пластмасови бутилки, капачки и стереопор, за да покажем как, ако не променим навиците си, морската фауна ще бъде заменена от отпадъци, които не рециклираме. Пазете океана! Вълната на бъдещето. Сме Антония, Габриела и Арти и нашият проект е вдъхновен от темата за рециклирането. Материалите, които използвахме, са пластмасови шишета, картон за основа, найлонови турбички, които имитират пяната. Тази арт-инсталация пресъздава могъществото на вълната, но в нейните форми се крият следите на нашето време, които са липса на чистота, замърсеност и наличието на изкуствени материали. Мислете за бъдещето и нека пазим околната среда и водите за един по-добър живот.